от тях ще изтеглим печелившите в нашата томбола. Ще започнем с наградата електростатична четка за почистване на лещи и екрани. Пускаме бояча. Някой иска ли да... Номер 609. Гледаме по нашия списък. Номер 609, Георги Наков, град София, ЖК Люлин, блок 632. Честито на Георги Наков. Следващата награда, която ще изтеглим, подобряващ качеството препарат Walker Audio Ultravivit за CD и DVD. Бояча. Номер 1344 е печелившият номер. Номер 344 Георги Мишлярски, улица Михалаки Георгиев, номер 8, Пловдив. Продължаваме с следващата награда. Спрей против статично електричество Нордост Еко 3. Номер 1966, печелившият номер. Това е Любен Куманов от Пловдив. Следващата награда е интерконект кабел Nordost Bass Line 3. Номер 290. Номер 290 е Роза Евтимова Петкова от София. Следващата награда – компютърна iPod колона Клипш. Вземем бояча. Номер 2607 е печелившия номер. Номер 2607 е Алекс Кънчев от София. Телефон, има посочен имейл. Ще се свържем с него. Следващата награда – Субвуфер Парадигм TR8. Номер 317 е печелившия номер. Номер 318 е Красимир Лозанов
Хаджи Димитър 42. Следващата награда, грамофон Project Debut 3. Можете вие да спрете този път. Левия бутон, не? Тук. Номер 3684. Що има ли толкова? Има, да. Колко бе общо? Има толкова регистрирани да посетят изложението. Да, да, общо. 3738. 700. 1683. Това е Ясен Кунчев. Кунчев. Да, имаме и телефон, с който ще се служим с него. И последната награда в томболата е LCD телевизор Sharp. Номер 969, печелившият номер. Номер 969, Стамато Зунов, Шипченски проход 17А от София. Честито на всички победители. Радваме се, че те са избрали да посетят HiFi Expo и се надяваме година отново да дойдат да разгледат на следващото такова HiFi Expo, което организираме. С повече награди. С повече.